Ето ни и нас. Нощи на пишна церемония за седми пореден път беше избрана носителката на титлата Мисис Баба. До финала на надпреварата достигнаха 14 дами, но победителката е само една. Грета Кралева, която по професия акушер вчера на връх Бабин ден имаше двоен повод за празник. Сега тя е при нас, за да ни разкаже защо се включи в надпреварата и какво е да си млада баба. Здравей, добре дошла и честита титла. Благодаря. Грета, честито. Благодаря. Отива ти короната. Много благодаря. Надявам се да е така. Така е. Защо реши да участваш в конкурса? Какво ще ти даде тази титла? Какво ще ми даде, може би, повече отговорност. А пък реших да участвам за това, защото мои близки, моето семейство, ме подкрепих. И насърчиха те. Насърчиха, подкрепиха. Колко разбрах, ти си била с отворени обятия към идеята? Не бях много така ентусиазирана. Защо? Ами защото не смятам, че на този етап трябваше да се ява за мис баба. Какво липсваше ти увереност? Самочувствие. Чия беше идеята? Кой те побутна? Мои приятели и семейството. Мъжът до теб? Да. Дъщеря ми също. Ти така ли не си? Дъщеря ти, която е виновницата за това, че ти вече си баба. Абсолютно. Въпросът с възрастта, коментираш ли го или не го коментирам? Го, разбира се. А именно? 53. Чудесно. Вие имаш 26 годишна дъщеря, която наскоро самата тя е станала майка. Майка преди 6 месеца. И твоята дъщеря, понеже не съм добра сметките, всъщност на колко години си? На 26. На 26. Да. И тя абсолютно следва твоя тайминг. Май така се получа. Само че тя е жена, а сега тя има мъж. Малкият Даниел. Да, малкият Даниел. Благодаря. И ти сега отскоро си, нали, млада баба. Баба. Как се в тази роля? Баба професионално и в реално, защото съм акушерка по призвание и по професия, бих казала. Макар че изпълнявам други функции в клиниката, в която работя, административен директор съм, но във всеки един момент се включвам и водя раждания. Тоест, участва ли в раждането на твоя внук? Участвах малко пасивно. Присъствах, гушнах си го, но не в активната част на раждането. Остави колегите. Да, това е силно емоционален момент, в който, вярвайте ми, малко хора биха се справили. Да, конкурса за Мисис Баба е доста ожесточен, бих казал, от към конкуренция. Първо сте 200 кандидата. Да, така. Редуцирате се до 20. 12 и накрая 4. Което е голям успех. Ти каза, че сега се чувстваш че носиш по-голяма отговорност. Нямах си по-голяма отговорност, като че ли. Какви са каузите, защото той е благотворителен? Да, той е точно благотворителен и каузите са единствено и само благотворителни. Нещо конкретно, с което ти ще се занимаваш, да кажем, през следващата, през тази година? Ами, ще подпомагаме пак деца в неравностойно положение. Студенти и млади хора. Неизбежно сега, като се е родил твоя внук, си сравнила усещането да бъдеш баба с усещането и спомените си от майчинството. И какво сочи това сравнение? Винаги са ми казвали, че внучетата се обичат повече. Сега има, може би, нещо такова, вярно. Не, че оставям на заден план дъщеря си, но като че ли приоритет в момента е бебето. Доколкото разбирам, ти направо са те карали в екшена, защото всеки почти петък, събота и неделя... Петък, събота и неделя съм баба. Дежурство. Реално баба. Да, дъщеря ти интересна, как хвърля ти бебето така за уикенд? Освобождавам ги да си починат. Имат защото, нужда, млади. Да, защото нощно време се събужда малкия и си иска да се храни. И малко или много, като всеки млад човек, му се доспива, тя се върна и на работа и заради това, така че колкото мога, помагам. Какво работи дъщеря ти, че толкова бързо е избрала кариерата? Менеджер е в клиника. Да. А ти самата назад във времето, защо избра професията акушер? Ами, как да кажа, влязох в операционната по... Не, по желание просто. Нямаше нещо съществено да кажа, че е имал някой близък. Влязох в операционната и казах, това ще бъде моето призвание и моята професия. Пък се оказа, че моята прабаба също е била акушерка. Върви някак си по наследство, може би.
Казват, колко години си практикувала реално акушерство? Реално и сега практикувам. Да, защото спомена, че вече си на по-административна позиция. Да, административна позиция, но във всеки един момент водя и раждане, когато ми се отдаде тази възможност. Тоест, ти не си спирала тази активност? Не съм спирала, да. Някой път казват твои колеги, че не е много благодарна професията на акушера. Какво е? Защо? Аз мисля, че няма друга професия, в която виждаш в ръцете ти да се ражда живот. Вярвайте, така е. Тук финансовата страна на нещата се... Да, може би... Е тежка работата. Е, да. Нощните дежурства, недоспиването. Но вярвайте, появата на едно малко същество в ръцете ти изтрива и умора, и недоспиване, и всичко. Би ли се определила като суетна? Не. Колко важен е за теб външният ти вид и въобще полагаш ли и какви специални грижи за него? Бих искала да изглеждам добре, макар и на 53. Полагам, ходя на фитнес. Това е единственото, което правя. И... Значи на хранене нещо по-специално? Не. Не, така или иначе работата ми е динамична. Човек пропуска сутрешни, обедни хранения. Вечерно време знаете какво е. Да, но не ти личи. Човек. Така че, очевидно... Да, наистина превъзходна, просто не е четка, но фигурата за жена, която се поддържа за такава възраст, това е великолепно. Жени, млади момичета не изглеждат такъв интерес. Благодаря. Кой е мъжът до новата мисис баба? Ими, той е ученик нейн, който също се занимава с менеджерство в друга фирма. И така. Вие сте едно семейство менеджери. Ами, май така се получава. Да. Мама, тата и аз. А вие сте заедно от ученическите години, каза? Не. Във времето сме се запознали, но сме... аз бях ученичка още. Ага, по това време. Да, по това време. Какво си, не знам, какви цели си поставил от тук нататък? Пак казвам, на първо място за мен семейството, децата и работата. Това е, което така има приоритет в моя живот. Благодаря ти. Ще оставим да си починеш, защото предполагам, че с нощи до много късно сте били будни. Купон, защото празнувахме бабин ден. До колко изкарахте на купон? 2,5. А, добре, да се повесели. Ама се наложи да се приберем. Разбира се, още веднъж, Грета, благодарим ти, че ни гостува. Честита ти още благодаря. Веднъж, баба, 2016 година. Само пожелавам успех и здраве, разбира се. След малко ни предстои среща с един човек, който се е срещал и е работил рамо до рамо с много холивудски знаменитости. Вижте кой е той, ще разберете след малко.